Дами и господа, това е Боби Турбото на вашите екрани. Той е много лут и много опасен, мога да ви кажа. Излиза на пътя си репи Кай. Това е Боби Турбото БГ, но Оригинален бандирол. в България беше малко по-бял, дами и господа. Тук малко почерня, защото работи на парниците. Полива домати. Удря на доматите по един шамар да почервенеят. Обаче той почерня. Стана малко дебил тук живота в Гърция, нали знаете. Я шаля, Боби. Кажа нещо е. За нещо интервю. Попитай го нещо да ви отговори, господин. Мъжно ли ви е за България, Боби Турбо? Много. Много. А за моят хуй мъжно ли ви, Боби? Повече. Повече. Добре, добре. А Боби Турбото, може ли да ми кажете, вие каква приятелка имате в момента? Туркиня, зарвачайка, копанарка или гъркиня? Че тази хубава смивка, дед га имаш. Я ми кажете вие. Отговаряйте на въпроса, не се срамувайте, отговаряйте. Отговаряйте на въпроса. Кажи му сега. Кажи. Туркиня. Туркиня. А тая туркиня харесва ли ви? Много. Много. А вие бете ли га? Не Не бете. Ами, Боби Турбото, искам да ви кажа, ще ви поканя в моето шоу, шоуто на Дънди Крокодила. Ще участвате в понеделник в 22 часа. Бихте ли желали да дойдете? Да. Така. Но искам да се смените прическата. До тогава да ослабнете с 5, 6, 62 и 30 кг. Да? Така. Боби, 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 Боби. Да. Мига. Тая е лав прасета, тая. Дато.